Здравейте, мили приятели! Казва се Радио Забравата. Днес ще ви покажа моя жъмбо-хол. Бях с баба в жъмбо и наистина аз си купих за сестричката ми една книжка за числата и една лава кукла, плюшена книжка, да си играе. На брат ми купих едно тефтерче на триизмерно тефтерче и една тетрадка червена, най-любимата. И сега нека да започнем с моите неща. Ето тези свежни чекса. Тук на машинката има едно жълто, синьо, розово, зелено и оранжево. Купих си ето тази ножица. Имаше и същото, обаче тук беше с синьо. Ето така. Да ми е по-удобно, защото иначе ме заболява пръстите. Ето тези три гумишки, много са шарени, на айфони. Шаренки са, да. Купих си, понеже ще ходя в Дисниленд Париж и ще си взема това тефтерче, за да записвам най-хубавите неща. Взех си тази тетрадка, когато пак ще я взема в Дисниленд Париж и вътре ще записвам всичко, което съм видяла и после ще го разкажа. Всичко, което ми е било интересно и така нататък. Тук ще записвам всичко. Някъде до половината ще я писам. А това са само най-интересните неща, които ми харесват. Купих си ето тази тетрадка, която ще се записвам някои неща, които учим, за да не ги забравям, защото после като се загубят тетрадките, като ги сложа в различни кутии, ще се загубят тетрадките и те ще се държа винаги от тези тетрадки, в които си записвам повторно нещата, упражненията и ще се ги запася на едно от място. Тази много сладичка тетрадка с три кушенца, ето нормална е. Много ми харесваше, е с бели страници. Аз обичам тетрадки с бели страници. И тук има малко блокат, е отзаде. Тук няма блокат, а отпред има. Ето тази тетрадка на букви. Тетрадка речник е това. И не е с две, не е без никакви редове, а е само не е с две колони, не е с никакви колони, а е с цели три колони. Понеже тази ме кара да пиша и думички от един калифирен речник, аз тук ще си ги записвам. Думичката и отдолу, защото няма да ми сега място, думичката и отдолу на български, френски и български. Следващото е тези стикери на пеперутки, много сладки и за деца. Ето това тефтерче на котенца. Тук ще си пиша някакви неща. Тези стикери на усмивши се. Много са интересни. И светни. И да, много на мен нищо ми харесват. На мен това най-много ми харесва от цялата ми покупка в жъмбо. Ето тези много красиви лиси. Препоръчвам ви. Можете да украсявате неща с тях. Първо ще ви ги покажа. Има различни. Препоръчвам ви, защото най-лесно можете да направите някаква картичка за ваш приятел
защото от друга страна е бяло. Може да се прави така нещо с вас приятел, някакви украшения или DIY, или да се украсите някоя тетрадка. Тези много ще ви помогнат да стане по-хубаво това, което искате да правите. Купих си много са тежки бели риси, за да си рисувам, защото много обичам да рисувам. Ще купих си едно лепило, купих си тебешири, едно лепило зелено на Прит. Да, на Прит. Green, тук пише Green. Има и Blue и Red. Това означава превод на български червено, синьо и зелено. И предпоследната ми покупка в Жамбо са ето тези малки светни лишета. Не са лепящи. Много ще ми помогнат те, за да мога да се изпитвам самичка. Пиша си отпреде въпроса ми и отзаде отговора. И се опитвам да позная. Ще търсим това, което е написано отпреде. И се опитвам да позная и след като го направя, обръщам лището от друга страна и виждам дали съм познала. И последната ми, изчакайте ме за момент. Изчакайте ме за момент да я взема. Ето това, много исках такова. Даже казах на мама да ми го купи от някъде, аз го намерих самичка. Тук повече от такива имат едно такова и едно с 60. Моето няма. И все пак. Сега ще ви покажа как ми стои. Сега ще го сложа. Замина кока, защото сега бях заболей. Сега, тук първо ще ви малко вкусното. Така, държите малко. И вече се сегна. Сегна се. Много е хубаво. И да. Това е. И това са моите покупки от Жамбо. И до скоро. Да. Чао. И също купих си с паричките, които аз спасих. Общо 120. Аз взех 20 с тях, тази ще ми даде още 10, за да стана 30. И моята покупка беше 26 000 лева и сега ще покажа. Ето я. Сега. Купих си, да. И общата сума е... Общата сума е 25 000 лева и 15 стотинки. Да. Това беше моето видео за днес. Много се следващото видео ще ви кажа едно много важно съобщение. Довиждане!